Добър ден! Good day, sir! Guten Tag! Меха дайнти! Bonjour! Bonjour! Айде дай следващия. И спряха нита, бе! Buenos días, buenos días. Buenos días! За да спестим коментари от сорта на Това клипче няма никакъв смисъл. Танас беше оригинален, ама вече свърши. Продавам аудио интерфейс в много добро качество, запазен перфектно аудио. Ти си буклук. Четете, ви предупреждавам, че този клип наистина няма никакъв смисъл и няма никакъв смисъл да пишете коментари, че няма смисъл, защото смисъл, нали? Наслаждавайте се. Рич! Алберто! Стефани! Гошко! Джорджано! Алберто! Сейка! Суарес! Малко към звездова. Момче, си го каза тос. Как се казваше, бе? Да, бе, същия. Абе, виж сега, ди са садва. Ди са садва, аз за твоето добро казвам, не съм хейтър. Не съм хейтър, градивна критика се нарича. In a world full of idiots like me, I must protect my siblings. What does the I stand for? It stands for idiot. What does idiot mean? Don't you know? You're English. О, човек, ние сме 4. Какъв английски изкажа? What the fuck say? Chicho, what does the fox say? What the fuck say? Аз човек, време е да сванеш приятелка, брат. Добре. I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave. Ой, баща те е направил, искам да го поздравя. Ти си истински мърза една перничанка. Хвърляш толкова мъжествено. Ох! Избирам теб, Тонки. Сега ще използвам атака, безсмислено говорене. Покемон, ти си покемон, пенка, менка, да знам каква си. П, навсякъде има П, какво означава? Ти си управлявам, значи той иска да те използва, бах ти. Ти дръс. Значи той не те обича наистина, тук се прави, че той обича, защото ти... Айди си иска. Не може да те обича по начина, по който ти искаш. Използвай атака, мрънкане. О, човек. Значи никога не ми се за мене, никога не ми пишеш, никога много си гаден. Никога не ме купуваш дъвки. Никога ми даваш пари, не ми даваш дрехи, никога си всичко аз трябва да моля, всичко аз трябва да питам, си винаги не мога да ме канеш никъде, не ходим никъде, не сме заедно вече, какво става тук? Кажи, моля се, кажи, защото направо ми е много гадно, направо ми не разбира. Round 2. Fight. Искате ли едно? Логика. Да, Двойна логика. В този клип ми помогнаха два мои приятели, Велизарчо и Любчо. На Велизарчо пак ще го споделя саундтраците долу в описанието, как на спирката на път. Любчото и той няма такива неща, но пиче. ще му споделиш профил във Фейсбук. Ще му сподели профила, да го става коти. And tell my niggas murder team and ho. Bitch caught about a week ago. Fuck with us and then we tweaking ho. Run up on that nigga, get the squeezing ho. You say no to ratchet pussy. Ratchet pussy.